Когато погледнем едно електрическо табло, често първата мисъл е, че това е някакъв сложен лабиринт от кабели и прекъсвачи. Но знаете ли, зад този привиден хаос всъщност се крие една изключително добре проектирана система. Нейната основна цел не е просто да разпределя ток, а нещо много по-важно – да гарантира безопасност. Нека заедно да надникнем зад капака и да разнищим как тези компоненти работят като един перфектно сглобен екип, за да ни пазят. И така, отваряме капака и какво виждаме вътре? Хаос ли е или е система? Истината е, че това е система. И то каква? Всеки един елемент тук има своя строго определена роля, своето място в един отбор, който работи денонощно, за да предпази както скъпото ни оборудване, така и най-ценното – човешкия живот. Пътешествието на тока в нашето табло започва точно тук, при главния прекъсвач. Мислете за него като за входната врата на захранването за абсолютно всичко. Неговата роля е да бъде главния кран, единствената точка, от която можем ръчно и напълно да спрем тока за цялото табло. И това е нещо, което е абсолютно критично да се разбере. Този главен прекъсвач сам по себе си не предлага никаква автоматична защита. Абсолютно никаква. Той няма механизъм, който да изключи при късо съединение или претоварване. Ако през него мине твърде голям ток, той просто буквално ще се стопи и ще се запали. Тук ключовата разлика е в способността за прекъсване под товар. Обикновеният изолатор трябва да се изключва само когато машините не работят. Ако опитате да го изключите под товар, се образува мощна електрическа дъга. Представете си една малка, но много гореща мълния вътре в него, която буквално ще завари контактите му. Затова съществува товаровият прекъсвач или LBS. Той има специални камери, които угасяват тази дъга и позволяват безопасно изключване дори при пълно натоварване. А сега преминаваме към компонента, чиято единствена мисия е защитата на човешкия живот. Говорим за дефектно-токовата защита, или както всички я знаем, ДТЗ. Ето тази аналогия оцелва право в десетката и илюстрира перфектно ролята на ДТЗ-то. Докато останалите компоненти се грижат за кабелите, за машините, за предотвратяването на пожари, единствената, ама наистина единствената задача на този компонент е да предотврати фатален инцидент с човек. Принципът на работа е гениално прост. Вътре има един магнитен пръстен, през който минават фазата и нулата. Докато всичко е наред, токът, който влиза, е равен на тока, който излиза и техните магнитни полета взаимно се унищожават. Но в момента, в който дори минимално количество ток изтече на някъде, например през човешко тяло към Земята, балансът се нарушава. ДТЗ-то усеща този дисбаланс мигновенно и прекъсва захранването за по-малко от 30 милисекунди, буквално по-бързо от мигване на окото. И ето го ключовото число. Запомнете го. 30 милиампера. Това е международният стандарт за чувствителност, когато говорим за защита на човешкия живот. Да, съществуват и ДТЗ-та с по-високи стойности, например 300 милиампера, но те се използват за противопожарна защита. Те ще предотвратят пожар, но за човек, който е попаднал в веригата, вече ще е твърде късно. И тук, внимание, защото изборът на правилния тип е, направо критичен за безопасността. Тип АЦ вече е остарял. Днес стандартът е тип А. Но модерната електроника като честотни инвертори, соларни системи, зарядни за електромобили генерира и постоянен ток. Този постоянен ток може буквално да ослепи една ДТЗ от тип А. Все едно да изложите превръзка на очите, тя просто спира да вижда проблема. В тези случаи само тип Б осигурява реална и надежна защита. Добре, защитихме хората. Кабелите в стените? За тяхната цялост се грижи следващият ни герой в таблото – автоматичният прекъсвач, или както е по-известен – бушонът. И това е нещо, което много хора бъркат. Основната работа на автоматичния прекъсвач не е да пази нас директно. Неговата единствена цел е да пази кабела от прегряване и запалване. По този начин, разбира се, той предпазва оборудването и предотвратява пожари, но фокуса му е върху кабела. Вътре в този малък компонент работят два различни механизма. Единият е биметалната пластина. Тя е по-бавната, по-търпеливата, реагира на леко претоварване, например, ако включим твърде много уреди в един контакт.
Другият механизъм обаче е електромагнитната бобина. Тя е светкавично бърза, реагира мигновенно на огромен скок в тока, какъвто имаме при късо съединение, и прекъсва веригата за части от секундата, преди кабела да има време буквално да се изпари. Сега, виждате ли това малко число, отбелязано като ICN? То е супер важно. Това е изключвателната способност и показва какъв максимален ток на късо съединение може да прекъсне апарата, без да се пръсне на парчета. Това е гаранцията, че при истински голям проблем прекъсвачът няма просто да експлодира. 6 кА или 6000 А се счита за индустриален минимум за безопасност. Ето едно златно правило, едно от най-важните в електротехниката. Стойността на автоматичния прекъсвач се избира според дебелината на кабела, който защитава. Точка. Не според печката, не според бойлера, а според кабела. Целта е прекъсвачът да изключи много преди кабелът да е достигнал критичната си температура. Тези криви B, C и D показват, така да се каже, колко е търпелив прекъсвачът към кратки пикове в тока. Представете си ги като нива на търпение. Крива B е за дома, където няма големи пускови токове. Крива C е индустриалният стандарт, който позволява на моторите да се развъртят без да изключват. А крива D е за наистина тежко оборудване с огромен пусков ток. Добре, до тук говорихме за отбрана, за защити. Сега е време да видим кой всъщност върши работата, кой изпълнява командите. Това са контакторите, които включват и изключват тежки товари, като например електродвигатели. Какво е контактор? Най-просто казано, това е един як мускулен ключ, който обаче се управлява дистанционно. Подаваме му един съвсем мъничък управляващ сигнал на клеми А1 и А2 и той с едно голямо штрак затваря масивни силови контакти, които могат да превключват стотици ампери, нужни за стартирането на голям двигател. Ето тук обаче идва един от най-критичните моменти, който може да струва много пари и главоболия – категорията на приложение. Контактор с означение AC1 е само за товари като нагреватели. Ако опитате да го ползвате за двигател, огромният му пусков ток ще завари контактите му. Не след година, а може би още на третото включване. За двигатели е задължителна категория AC3. Разбира се, технологиите се развиват и днес имаме едно по-умно интегрирано решение. Това е моторният прекъсвач. Той е като швейцарско ножче. Обединява функциите на автоматичен прекъсвач и на термична защита в един корпус, като на всичкото отгоре добавя и защита при отпадане на фаза, което е пагубно за трифазните двигатели. Всичко в едно. И за финал стигаме до нещо, което често се пренебрегва, но е абсолютно ключово за надежността на цялата система. Това е скелетът на таблото. Това, което държи всичко подредено, здраво и надежно. Ето така не трябва да изглежда едно табло. Никога. Тези кабелни мостове между прекъсвачите са пример за аматьорски и изключително опасен монтаж. Всяко такова мостче е потенциална бомба с закъснител. Точка, която може да се разхлаби, да започне да грее и да предизвика пожар. А ето как изглежда правилният професионален начин. Медните фазови шини, така наречените гребени, са като една солидна медна магистрала. Те осигуряват една обща, монолитна и сигурна връзка към всички прекъсвачи в реда. Чисто, надежно и най-вече безопасно. При свързването на кабелите пък, модерният стандарт вече са пружинните клеми. Защо? Помислете си, винтовете, особено при вибрации, с времето могат да се разхлаблят, а пружината, тя винаги притиска с една и съща сила, винаги. Освен това са много по-бързи за монтаж, а многоетажните варианти пестят огромно пространство в таблото. И така, минахме през цялото табло, от главния вход до последния кабел. Следващия път, когато погледнете към едно електрическо табло, опитайте се да не виждате просто отделни компоненти. Помислете за него като за екип. Един добре сработен екип, в който всеки член от главния прекъсвач до последната клема играе своята уникална и незаменима роля в общата мисия – безопасност и надежност.